Слава Тебе, Господи, слава Тебе, слава Тебе, Триединни Божи, Отец и Святия Дух, благодарим и Ти, че отново ни събра тази вечер на молитва. Събрани сме в името и достоинството на Твоя Син, Отче Святи и Праведни, и Те молиме да погледнеш милостиво над нас, да погледнеш през жертвата на Твоя Син, Божият агнец, Господ Исус Христос, да ни простиш, каквото съгрешихме с думи, мисли, дела, поведение. Прости ни, Господи, помилвай ни и докосни ни сега, който има нужда от утешение, утеши души святи, който има нужда от изцеление, изцелявай души святи чрез силата на изцелението в Исусовото име. Ето ние сме свидетели на чудесни изцеление. Свидетели сме как си утешавал тия, които тичат при Тебе. Свидетели сме как си ни изобличавал. Изобличавай ни, поправи ни, но да вървиме в Твоя път, слава да бъде името Ти. Господи, благодарим Ти, че се грижиш за нас, че ни храниш. Благодарим Ти за храната, за водата, за въздуха, за слънцето. Благодарим Ти, Господи, че ето настана и слънце, да може хората да ожарят нивите. Благодарим Ти за всичко. Ти се грижиш и за облаците, и за въздуха. Благодарим Ти и за предупреждението, и за наказанието, за всичко, за да може да се стреснем, да се опомним, да насладим вечен живот. Помогни ни, Господи, да внимаваме в отношенията си с хората, помогни ни да изправим отношенията си с човеците и с Тебе, да бъдем в мир с Бога и с Тебе. И тогава, както Ти казваш, ще викнеме, Господи, и Ти ще кажеш, ето ме. Да, Господи. Господи, имаме нужда от Твоята подкрепа. Ти знаеш, че има много наши брати и сестри, които са в тежко състояние. Молим Те за брат Николай. От Горна Оряховица оперирали са го, помагай му. Господи, сина му също се оплел там с някои жени и двете си бягали. Той дава издръжка на тия деца. И ние Те молим, Боже, да помогнеш. Объркан е нашия народ. Господи, смили се, смили се над народа ни. Господи, молим Те да благословиш от най-големия до най-малкия, високо поставени, ниско поставени служители на църквата, на държавата. Господи, давай ум и разум, мъдрост, защото без разум и без мъдрост отиваме задънена улица. Молим Те, Господи, да ръководиш и най-малките. Господи, Ти си мощен и силен. Ето, ние се молим и за вероучение в училищата. Църковни ръководители заявяват, че няма нужда от вероучение, защото техните деца ходят в неделно училище, а децата на българския народ. Господи, смили се, издигни такива ръководители, които да разберат, че на първо место е духовната просвета и после идват материалните блага. Ето, ние виждаме, наши брати заминаха за чужбина, търсят материални блага, там са се заплели. Не им върват работите, но ние Те молим да ги подкрепиш. Господи, да подкрепиш Кръстю, да подкрепиш дома му, семейството му, да благословиш, Господи, всички ония пръснати по целия свят наши сънародници, да ги пазиш там и да им помагаш от всяко зло. Помогни им да Те намерят, да открият истината. И ако са отишли твърди атеисти, да се върнат разколебани атеисти, поне разколебани атеисти, или да Те намерят и да дойдат Твой чада, Господи, за да познаят, че Ти си навсекъде. Молим Те сега за Тервел и неговата приятелка, смири се на тях. Господи, ето, не могат без цигари, но Ти си мощен да направиш да се погнусят от цигарите и да захвърлят цигарите. Също Те молиме и за зете на сестра Мария Радослав. Помогни му, Господи,
да се погноси от водката, да се погноси от алкохола, защото съсипа здравето си. Господи, помогни му. Сам не може да се развърже. Той е вързан с вериги на тъмнината и затова такива хора, Господи, помогни им, защото без Твоята помощ. Ето Той заявява, искам да се откажа, но не мога. Също те молим и за такива, които са оплетени с наркотици, вързани като Николай, Господи, освободи ги. Освободи ги да разберат, че убиват и телата си, а и душите си. Молим и те за Николай на Марта, Господи, помогни му да разбере, че посекне ли на баба си, влиза под проклятие. Господи, вразуми го това момче, да не тероризира баба си, да не тероризира, Господи, близките си, вразуми го, помилвай го, Господи, смили се за него. Молим и те сега, души святи, ти, които сме тук на това място, мини от глава на глава, от сърце на сърце, очисти сърцата ни, очисти телата ни и подари ни Твоя мир и радостта отново на спасението да дойде в сърцата ни и в душите ни. Благодарим и Ти, Господи, молим и Те за майката на сестра Мария, за премахване на дух на поход. Похудцица. Господи, смили се, има и други младежи, моля Те за това момче от Бургас, Стамен, който го измъчва, той е ученик, дух на поход. Развържи го, защити го и опази го, той не желае, Господи, да греши, но го атакува такъв дух, може би по наследство от баби, деди, не знаем, ти знаеш. Развържи Стамен, той иска да пази себе си чист, за да ти бъде служител някога. Подкрепи го и опази го от този свят. Господи, помилвай ни. Молим Те, благослови оние човеци, които имат нужда от Теб, които са по болничните легла, които са по домовете, които са с високо, с ниско кръвно налягане в тия жеги. Подкрепай ги. Ръководи ги и пази ги. Молим и Те за тия наши братя, които са на почивка, които са във Варна, Бургас и по другите места, където почиват. Пази ги да не се съблазнат, да не се подслъзнат, но да се завърнат укрепени, насърчени и отново да се събереме пред Твоето лице. Господи, помилвай ни и благослови ни. В нас и с нас остани душе святи и душе на истината. Ние те молим за подобни събрания тази вечер, където и да се се събрали двама и трима души, където и да се чете Словото Божие или да се извършва някакво богослужение. Господи, изливай духа си на нашите брати и сестри, защото си ни обещал още в Стария Завет чрез пророк Йоил. А в последно време ще изливам духа си на всяка твар, а ето вече виждаме, че е последно време. Изливай духа си на всички ония, които събрави в Твоето име. Посети ни със сила отгоре, укрепи духа ни, душата ни и тялото ни, поклон на името Ти, Свята Тройце. Благодарим и Ти, славим и Ти и Те величаеме, поклон на името Ти. Амин. Панчо, имаш нещо да ни кажеш? Може да седнете, ако има някакво откровение. Значи, Радослав ли беше този? Радослав. Алкохолик. Да, алкохолик. Значи една халка, като тия, които за връдване на катинари, закачена на дърво и пред нея минава едно въже, така провира се едно въже. Не въже за обесване, но просто въже. Ами вързан ли с този дух на алкохол? Ако Господ развърже некого, той ще бъде наистина свободен. Аз съм ви казал, примери, дойде сестра Пиданка, 40 кг е станала, лекували се тук, къде беше, има такъв такава болница за лекуване на алкохолици, и що?
си го обождали, увредили говора. И тука ми носи събота, бойка, акупунктура. Бягайте от тия акупунктура. Аз съм свидетел, моя заместник началник е пракът ми ръкът. Изкълчи си кръка. Отиде там на иглообождане и му казвам: Гошо, абе не се бой ми, на мен ми са се изкълчвали кръка, па сложи го там в солена вода, разтри го, малко ще се оправи. А, много ми е добре, тук като ми набодат по гърба иглите, парализира се, труп и след това и си изобил. Окултна практика и иглообождането. Професор, академик, китаец дойде в НДК-то и каза: не се заблуждавайте, че с иглообождане може да се лекуват тежки заболявания. Човека оказват китайци, нашите хора не могат да разберат. Не може, пазете си от тия неща. И какво стана с Фиданка? Помолихме се, тя живееше само с коняк и с цигари. Отива на работа, всеки ден нейния шеф слага една кутия цигари, една чаша коняк и започва работа. Не може да яде вече само коняк. Не пие коняка, не взима цигарите, пифи, така и викаха Кюстендил. Номера ли ще ми правиш, шефе, до тука съм и с цигарите, и с алкохол. От една молитва. Ама Радослав дойде там до вратата и се върна. Какво се оплаши? Какво се оплаши Радослав? Кажи сега какво. Така, и когато му, се молеше за подкрепа, една бяла двуетажна къща. За кой? Подкрепа на наша подкрепа. А, наша подкрепа. На християните. Да бъдем подкрепени. Това ли беше всичко? Да. Добре. Сега ще пеем или направо да минаваме към... Вие слушахте песни. Какво да направим? Искате ли да пеем? Айде да изпеем. Айде една песен. Поне участвам. Дайте, кажете една песен. На некои любимата песен. 501. 501. 501. Е, ама това е моите любима. Която аз слушам добре, че слушам много. 501. Не в красиви речи. Моята душа виждава
тишина, дай да те познавам по-добре, всичко в тебе имам, о Христе. Дай да те познавам по-добре, всичко в тебе имам, о Христе. И я ви тот любовь та своя, что лича ка назвах небеса, радость бликах моего сердце, всичко в тебе имам, о Христе. Радость бликах моего сердце, всичко в тебе имам, о Христе. Ти си опора и покой, крепость и защита, спаси мой. Ти блаженство вечно на небе, всичко в тебе имам, о Христе. Ти блаженство вечно на небе, всичко в тебе имам, о Христе. Айди, 503-та. Слушам зова на Исуса. Слушам зова на Исуса. Дигни кръста свой и следвай ме. Слушам зова на Исуса. Слушам зова на Исуса. Кръста свой следвай ме. Слушам зова на Исуса. Вдигни кръста свой следвай ме. Аз ще иза се Исус. През Голгота, ще премина през Голгота, с Христа през кърби и беша, ще премина
Христа прескърби и печа. Ще премина си прегради, ще премина си прегради, ще премина си прегради, ще достигна с него вечността. Ще премина си прегради, ще достигна с него вечността. На небето чудна слава, на небето чудна слава, на небето чудна слава, ще живея вечно с Христа. На небето чудна слава, ще живея вечно с Христа. Душа моя укрепи се, душа моя укрепи се, душа моя укрепи се, той ще дойде скоро ту за те. Душа моя укрепи се, той ще дойде скоро ту за те. Така, ние стигнахме до 17 глава от Евангелието според евангелист Лука. И рече на учениците си: не е възможно да не дойдат съблазни, но горко на онзи, чрез когото идват. По-добре би било за него да се окача един голям воденичен камък на врата му и да бъде хвърлен в морето, а не да съблазни един от тия малки. Внимавайте на себе си. Ако прегреши брат ти, смамри го, и ако се покая, прости му. И седем пъти на ден, ако се греши против тебе, и седем пъти се обърне към тебе и каже: покаявам се, прощавай му. И апостолите казаха на Господа: придай ни вяра. А Господ рече: ако имате вяра колкото синапово зърно, бихте казали на тая черница и скореница и насади се в морето, и тя би, би послушала. А кой от вас, ако има слуга да му оре или да му пасе, ще му рече веднага, щом си дойде от нива: влез да ядеш. Напротив, не ще ли му каже: приготви нещо за вечер, да вечерам, стегни се, да ми пошета и докато ям и пия, и след това ти ще ядеш и пиеш. Нима ще благодари на слугата, за дето е извършил каквото е било заповядано? Не вярвам. Също така и вие, когато извършите всичко, което ви е заповядано, казвайте: ние сме безполезни слуги и извършихме само това, което бяхме длъжни да извършим. И в пътуването си към Йерусалим, той минаваше, границата между Самария и Галилея, и като влизаше в едно село, срещна кого десетина прокажени, които като се спряха отдалеч, извикаха със силен глас, казвайки: Исусе, наставниче, смили се над нас. И като ги видя, рече им: идете, покажете се на свещениците. И като отиваха, очистиха се, и един от тях, като видя, че е целен, върна се и със силен глас славеше Бога и падна
на лице при нозете на Исуса и му благодареше. И той бе самарянин. А Исус в отговор му рече, не се ли очистиха десетимата, а къде са останалите девет? Не намериха ли се други да се върнат и да въздадат слава на Бога, освен тоя другоплеменник? И рече му, стани и сиди, твоята вяра те изцери. До тук следващия път ще продължим. Сега може да седнете. Съблазните и вярата. Ние не обръщаме много внимание на този въпрос за съблазните и затова много хора страдат и после питат защо. Защо страдат? Тук се молихме за една сестра, те са семейството от Батистката църква и ме пита оная вечер, защо е всичко това? Защо един син иска да самоубие? Защо другия син се отказва от християнството и стана будист? Защо дъщеря ми се ожени за атеист и невяра? Защо? И аз се молих и така не чул глас, но ми се напомни нещо. Когато в НДК имаше конференция на тема религия или вероучение, тази наша сестра се изказа, че няма нужда от вероучение. Трябва да има неделни училища в църквите, те са достатъчни. Да, те са достатъчни за християните, а за другия народ. А за другия народ какво става? И аз ще и се обада сега, ще поговорим малко, защото кажи ми, брат Петър, какво се греших? Децата ми са родени в църквата, от бебета са в църквата. Какво става? Има нещо нередно. Защо тия човеци се отклоняват от пътя на вярата? Защо? А има причина. Не може да се отклонят без причина. Или пак проповядването ли нещо не е въпред, или има нещо. Нали, миналия път ви казах, че синове, дъщери на пастири, наркомани, не знам какви, това е срамота. Нали? Тайко не се отнася за теб, ти не си наркоман, нали? Но и той е син на пастир, но има, също има проблем. Защо така се получава? Има нещо нередно. Откъде идват тия неща? Или не се проповядва правилно, или лошо сме се научили, за да идват тия неща. Също така трябва да ви кажа, че един ден имах съновидение да отида пред един свещеник Иван Михов и да му кажа, вземаха решение антихристите да изнасилят дъщеря ти, вземи мерки. И той взема мерки, тя имаше приятел, милиционер по това време, ожени се веднага дъщеря му. Защо е така? Защото синовете и дъщерите на пастирите и свещениците са под прицела на дявола, под прицела на антихриста. Желанието на Сатана е точно те да бъдат съсипани, те да бъдат и затова те пък трябва да бъдат много внимателни. Миналата или по-миналата събота бехме в Разград, и там аз започнах да говоря точно за тия съблазни. За друго говорих, но стигнахме и до съблазните и казвам, има ли тук учители? И се оказва, че има 5-6 души бивши учители. Какво правят учителите? Учат децата, че човек е произлезнал от маймуните. И после имат проблеми. И като заговорих така, една жена щеше да припадне, да лоша и стана. Изведоха я навънка, брат Георги, тя просто позеленя, промени се и питам там, сестра Ценка, познаваш ли тази? Да, тя беше точно учителка по биология. Тя учеше точно това деца. Дават ли си сметка тия учители какво правят? Тук чувате ли какво пише? Едно детенце, ако се съблазниш, горко ти. По-добре е да си върнеш воденичен камък и да се върнеш там в морските дълбочини. Едно детенце, ако се съблазниш и му кажеш дърпни си от цигарата,
или дай тая тръвичка да пробваш, да видиш, ето, ще отговаряме, ако сме съблазнявали деца. За съжаление, за съжаление има такива родители, които казват, пини си, сине, детето му на 5 години, пини си, да не ти стане нещо. Какво ще му стане? Да си пине малко рекийка или нещо друго. Какво ще му стане? Разказаха ми тук пък за един бизнесмен, детето му на 6 години, другото на 12, той пуши пура, дръпне и духа дима, даде на дъщерята и тя дръпне, духне, даде на сина и той духне. Още от деца да се чувстват така, господари. И утре ще дойде и ще каже да се молим за сина ми, за дъщеря ми, че не може да откажат алкохола или цигарите ми. Кой е виновен? Кой е виновен? Има и такова нещо, някои психолози, психиатри твърдат, че децата трябва да ги напоиш, да се напият, да им стане гадно, лошо, да намразят алкохол. Аз не съветвам това да го прави. Защото ето тук... Може детето и да умре. Може и да умре от алкохол. Друг пък го кара да пуши, да пуши, да му стане гадно, да може да препадне и да се натрои от цигарите и да намрази цигарите. Не е тоя начина. Начина е, ако много му се пуши или му се пие, Господи, освободи ме от този демон. Защото ние знаем, че всичко това, всяка зависимост е демон. Не може, моята племеница казва, не може едно растение, една трева да ме държи, аз да съм и роб. Едно растение, нали, тревата цигара. Ама аз съм рубинен, не мога без цигара. Тя е на сестра ми и дъщеря. Не мога, не може, вика това растение да ми е господар. Ясно, зад това растение се крие некои. Кой е некои? Той е духа на никотинова зависимост. И затова ние сме тия, които трябва да внимаваме какво говорим на децата, какво им предлагаме. Какво им предлагаме? Да не ги спънеме, защото има страхотно предупреждение. И ние ще се чудиме, после откъде ни идват шамарите и ще питаме, Господи, ама какво съм направил? И съблазнил си едно дете. Едно детенце, като го съблазниш и го поведеш там, където не трябва, там, където не трябва, после ще ядеш бой. А и много е сериозна отговорността. Също така да не съблазним някои от тия малките, които вярват в Бога. Да не им предложим някоя ерес, някоя нещо фалшиво учение, което се отклонява от това Евангелие. За съжаление намираме и в преводите и преводачите тук там се изволяват нещо да изменят и те си отговарят, разбира се. И тук колко пъти трябва да прощаваме на брат ти, ако ни са греши. Разбира се, на друго место, не си спомня къде е, некой може да си спомня. Апостол Петър попита Господ Исус Христос, до колко пъти да прощаваме? До 7 пъти ли? Защото ето тук той казва, ако 7 пъти ти са греши и дойди и поиска прошка, прощавай. Обаче Исус колко му каза? Петра, не ти казвам до 7, а 70 пъти по 7. Ако 70 пъти по 7 твоя приятел дойде и нещо те награди и после кажа, извинявай, съжалявам, братко, прощаваш. Прощаваш и си имаш мир. Ако не дойде? Ако не дойде, пак прощаваш. Пак прощаваш, сърцето ти да е свободно. Но ако той не дойде, това си е за негова смет. Ако пак той дойде и поиска прошка, а ти кажеш, не ти прощавам, на него ще му бъде простено, защото той иска прошка, той се смирява. А ти като задържаш, ще отговаряш. Ти ще отговаряш, защото си задържал. Колко е важно това да даваме прошки и да прощаваме. И вижте сега, аз знам, евангелските богослови не признават тия прошки, нали, поклади ли как православните им казват, 4 пъти в годината, отиват и всички първо започват от
децата отидат при родители, кумовете, кумците отидат при кумовете, едни и други, нали, срещат се, прощавай, простено ти е, прощавай и се помирява. И се помирава, стига това да не е формално, защото има такива, нали, които га... Простено прости. Простено прости, обаче, ако има някаква задръжка, само с устата си го говори, що не има ефект, нали, то не има полза. Значи трябва от сърце да прощаваме и така да прощаваме, че да не си спомняме повече. Ние сме чували тук особено мили сестрички, които казвам, ами аз прощавам на свекървата, ама не искам да я видя. Значи не е простил. Щом не иска да я види, не е простил. Дали, прощавам на снахата, но да не ми се мерка пред очите. Еми не си е простил, само с устата си. От сърце. От сърце трябва да прощава. Ако не прощаваме от сърце, знаете какво казва Господ Исус. Али там в пета глава ли беше. Ако вие от сърце не простите прегрешенията на човек и вашия небесен Отец няма да прости вашите прегрешения. А като не са ни простени прегрешенията, и тук ние питаме, когато се молим за някой болен, го питаме. Има ли човек, когато да мрази? Да, има. Дали, сигурно съм, спомняте, съм ви казвал за Цветанка Харизанова от Герма. Има ли човек, който да мрази? Изписана от раковата болница да си умре вкъщи. Свила се една кълбона и пищи там на леглото, само скелето и кожата по скелето. Има комшийката. Защо? Ами едни хора ми казаха, че тя ми... че мъжа ми ми изневерява с нея. И те си смяха там, нените въртовчени, бе, как ще им вярваш на тия клеветници? Ма как може да им вярваш? Хайде сега, повтаряй след мен, Цветанке. Господи, съжалявам, че съм повярвал на една клевета и съм намразила тая моя съседка. Сега аз от сърце и прощавам. Моля ти и ти да й простиш. Мразиш ти я? По-малко я мразя. Добре, айде още и. И накрая каза, еми не я мразя, какво да я мразя? Помолихме се и Господ я дигна и цели. Господ я цели, ако не беше простила, няма да получи цели. Разберете го така, огледайте се вие дали мразите някой човек. Искам и нещо друго да ви кажа. Много внимавайте сви кръви, снахи. Моя роднина почина, сънувах сън, ела да присъстваш на съда. Застана пред съда и съдята я пита. Една дълга маса, наредена с хора, старци с дълги бели бради, бели коси, съдебни заседатели сигурно. И съдята я пита. Кажи, чела ли си Библията? Чела съм. Какво знаеш на Исус от Библията? Пета глава от Матея на Исус. И почва да цитира блаженство. Той като достатъчно, знаеш. А сега кажи какво зло си сторила. И тя каза. Разпространих една лъжа, че една жена изневерява на мъжа си. И съдята я попита. Ти знаеш ли, че тя изневерява на мъжа си? А тя отговора. Аз знаех, че тя не изневерява на мъжа си. А защо разпространи тая лъжа? Нарочно. И когато каза нарочно, съдята каза, обърна се към старците и каза, чухте ли я? Дрехите й паднаха и тя се превърна в едно малко джудже. Това е моя роднина, Дринка. На чичо ми жена. Чухте ли я? И тогава сънувах, че един мъж първо така имаше хора в заседателната зала, явно когато нас ни съдат, това Господ ми показва, че нашите роднини и близки ще бъдат там в съдебната зала и ще ни наблюдава. И тогава тази жена стана и каза, ама защо си го направила? И тя се обърна към нея, нарочно, нарочно. И тогава съдята каза, изсвърлете. И когато вече я понесаха, друг един мъж стана и каза,
брат Петре, може ли да се помолиме за нея? И аз отидах, председател, извинявайте, може ли да се помолиме за нея? Защото тук има спорове, нали? Особено православната църква, 40 литургии, не знам какво. Може ли да се помолиме за нея след смъртта? И съдята каза, не, тук е съд, да сте се молили до сега. Чувате ли ми думи? Може ли да отидете в съдебната зала и да кажете там на прокурора, може ли сега да се помолиме за този човек? Прокурорът какво ще каже? Не може, тук е съд. А Исус казва, когато ви водят към съда, съдебната зала, какво казва? Помирявай се с противника си. Да не би противникът и да те предаде на съдята и съдята да те хвърли в тъмницата. Истина ти казва, време да излезеш, докато не изплатиш последния квадрат. Затова е необходимо, прощавайте. Ето как ще се помира. Като прощава. Или като искаме прошка, когато сме пооскърбили некои. Съжалявам. Колко ли е трудно тая дума да се казва? Съжалявам, бе, човек. Съжалявам, че те ударих. Съжалявам, че ти казах това. Съжалявам. Съжалявам. Но колко е страшно, защото Господ казва, че човеците ще отговаряме за всяка празна дума. Внимавайте, не размасяйте по църквите разни такива чули, невидели работи. Тая е такава, ония е инака. Видяхте ли? Не сме видяли, ама предполагаме. Ама щом предполагате, мълчете. Па дори да сте видяли. Дори да сте видяли, дали аз видях нещо на планината там, един високо поставен човек, го видях с друга жена. Играхме волейбол там и топката се търколи надолу, надолу, аз по топката и хоп, при него там. А той е наш близък, даже и малко ни е родина. Какво ще ги да спечеля, ако бях отишъл и да кажа на жена? Скандал, развод или нещо друго? Какво ще спечели го? Нищо. И той, като ми видеше, го беше страх да не би. По-добре такива неща да премълчим, отколкото да извършим зло. Господи, предай ни вяра. Може ли да се молим за вяра? Може, разбираш. Вярата е дар от Бога. Вярата е дар от Бога. Господ дава вяра. Нали, сега някой е чел там по интернет, някой е писал против мен и казвал, не ходете при това Петър Валев, той лъже хората, той се отклонява от Евангелието, но друг пък е отговорил, не е верно, той се старае точно по Библията да говори, точно ни на лево, ни на дясно, но е егоцентрист, себе си, некой път препоръчва себе си. Ами аз го препоръчвам, защото съм го изживял това. Не гледайте на мене, това с вас може да се случи. И говоря истината. На Виктор Вирчев, пастир Вирчев, майка му се разболя от рак, имаше тумор в главата, с разсейки. И ми извика нейната свекърва, сестра Мара Вирчева, да отидеме да се молиме. Тръгнахме, ние беше през зимата, един брат, Цето, един брат, пастир Димитър, и тръгваме и сме точно пред паметника Левски. Тогава там имаше тролей по това време. Чакаме тролея. Идва единия брат при мен и казва, брат Петре, ти знаеш ли, че Светла е болна от коварна болест? Знам, брате, ама аз па не знам да има добра болест. Не, той каза, от лоша болест. Ама аз не знам да има добра болест. Всички болести са лоши. След малко идва пастир и казва, брат Петре, наясно ли си, че Светла е болна от рак? И тогава аз кипнах, ама това ми дойде от Господа. Вярвам, че от Господа, не от мене. Нали, да дойде в сърцето. Скарах се с тях и казвам, абе, моя Господ да не изцерява само хрема, бе. Какъв Бог ние вярвам? Ей, да, да, да.
Значи, ако е хремен Господ, ще изцели. Ако е рак Господ, няма да изцели. Отидахме там, помолихме се. Първо, той каза, носи се Господна вечера причастие или молитва за изцеление. Да се помолим. Молим се и двамата едновременно изговаряме. Причастие. Явно Господ ни накара двамата ми. А прави това, изповяда се там, молихме се. И тя казва, виждам във видение, от главата ми излиза една черна топка и започва да се търкаля по мене и става по-голяма, както топка, която търкаляте с сняг. Нали, като я търкаля, тя става по-голяма, по-голяма. И като стигна до краката ми, и с прозорците изчезна. Ами да стана, обаче, милите ми братя, нали, и аз съм това число там, не, сега не ставай. Нека, ама цялата в пот. Цялата беше в пот. Цялата тече пот, когато се моли. Това беше на Велики четвъртък. Вечерта се молихме. Виктор вече беше войник, когато влезнахме, той си отиде в казарма. Много давно е било. И на Възкресение Христово аз отидах да ги питам какво става на доктор Лонг. Те там ходеха, Страва Вирчеви ходеше там, целият им род Вирчеви ходеха там. И пред вратата светло. Какво стана, бе? Ами вие като си отидохте, аз се изкъпах вика от пота и усетих, че съм съвършено здрав. Сутринта станах и пеша отидах до гроба на Жана, Жането, дъщеря и на Тотко мъжей. Вие знаете сигурно, пред Дяволската река имаше една катастрофа, един автобус потъна там под моста. Жана е видяла видение, някаква сън е сънувала, че с баща си пътуват по шосето и един ангел пише с големи букви SOS, SOS. И Светла е казала, нема да пътуват. Как нема да пътуваме? Това са туристи, аз имам задължение към Балкан Туристи, ще му отволнат от работа, какво ще яде? Абе, нема да пътуват. И тогава Жана, той казала, майко, аз ще се кача при татко и заради мене Господ ще спаси и баща ми. А пък тя, Жането, е видяла, пък е сънувала два гроба един до друг. Когато има предупреждение за някой човек, че го грози опасност, нема заради вас да бъде спасен, моля човек. Той самия трябва да вземе мерки. Езекиил казва, сине човешки, поставихте за страх на този народ. Ако види, че някой човек го грози опасност и не го предупредиш, той ще умре заради греховете си, но кръвта му ще изискам от главата. Ако го предупредиш и той не вземе мерки, той пак ще умре заради греховете си, но ти си избавил душата си. Ако го предупредиш и той вземе мерки, няма да умре. Вземе мерки и няма да умре. Ето това нещо не беха го направили и така двамата загинаха и може би това стана причина и тя да се разболее. И така, за съжаление, няма защо да го крия, Виктор Вирчев отрече майка му да е била болна от рак. Тогава един брат отиде при майка и сестра Клеманка и я пита, питам те, Божието име Светла, била ли е болна от рак? Да, имаше тумор в главата с разсейки по тяло. Какво стана? Ами Господ е изцели. Господ е изцели. Какво се е случило? Това, което Исус каза да прокаже. Защо се плашите да кажете, бех болен от рак, Господ ме изцели? Какво страшно има? Какво страшно има? Такъв някой да не чуе. Ами въздайте слава на Бога. Ама може да се научат противниците и да не направят нещо лошо. Абе той е Бог, който управлява Вселената, нема ли да ви защити? Нема ли сили, нема ли възможност да ви запази, да ви защити? Какво казва Исус? Ще изпият нещо смъртоносно, няма да им навреди.
ще настъпят на змии и скорпии. Няма да им навредят. Той е мощен да ни защити, мощен е да ни опази. Какво стана с тия двама, тия 10 души прокажи? Минаваше Исус през самарянски села и излезнаха 10 прокажени и викаха със силен глас: Исус е наставниче, смири се над нас. И той се смири и им каза: идете, покажете се на свещеници. И като отидаха и показаха се на свещеници, какво стана? Показа се, че са изцелени. Но върнаха ли се? Само един. Само един, и той иноплеменник. Явно бил самарян. Не се ли намериха и други, които да дойдат и да прославят Бога и да въздадат слава на Бога? Бог няма нужда от нашето славене на Бога, защото хиляди архангели и херовими и серафими го славят и го величаят, и цялата вселена го величае. Нали всичко, птиците, я бехме преди отчелник Киприан в планината го, над Черепиш. 9 години той изкарал там на билото на планината. Живееше в една палатка от брезент, зиме, лете, с една шуба се завива. Палатка му беше такава, че направена пак от брезент, едно като люлка така, сутрин го закача като закачалка, вечерно време го пуска и си лега отгоре и спи. Абе, какво се храниш тук? Вика, главното ми ядене беше марципан. Нали имаше едни марципани, помните ли, по-възрастни, които наподобяваха имитация на шоколад. Един марципан, два марципана, и това ми е храната, и тук бистра водичка. Но сутрин, вика, като изгрява слънцето през лятото, през пролета, тук е оркестър в планината. Птиците ликуват, като виждат слънцето, радват се на слънцето, прославят Бога. И аз заедно с те горе на билото викам и славя Бога, и Господ ми изпълваше с сила и с присъствие. Човека беше с две висши образования, но беше отичал горе на планината. Сега ние се казваме, не, той трябваше да седи долу. А патриарха беше му предложил да го направи такъв преподавател в духовната академия, но той отказал. И горе, иска на планината да живее. И след това Господ ни дава един пример тук. Какво трябва да правим ние, служителите, които проповядваме Божието Слово, или чрез нас хората ще повярват, някои ще получат изцеление, други ще бъдат развързани от бесове и така нататък. Какво трябва да правим? Какво трябва да казваме? Ние сме едни негодни Божи служители. Негодни! Негодни ли сме? Ма негодни сме. Такива сме си. Направихме това, което бехме задължени да направим. И затова не дейте да величаете той или онен, за че станало от чудо. Сега аз не изцелих майката на Виктор Вич. Кой стопи тия тумори? Откъде дойде този огън, я запали и тя почна да се поти, и къде изчезна? Нито съм хирург, нито съм лекар, нито съм някакъв, нали? Само съм един негоден служител. Отивам, изговарям думите, Бог си върши работата. Кой изчисти прокажените? Свещениците ли? Не, те само констатираха, че са очистени. Това е истина. Но за съжаление, и ние като тези хора забравяме да благодарим на Бога, колко много забравяме, а колко много неща Господ ни е дал. Колко неща ни е дал. Каква да бъде вярата ни? Как да ни придаде вяра? Ако имате вяра колкото синапово зърно, ще кажете на това дърво да се дигне и да се насади там в Черно море. Ще стане, ако имате вяра. Но вярата също е дар от Бога. Има дарба вяра. Между там другите дарби на Святия Дух обикновено не се споменават дарбата вяра. Нали, говори се,
дарба мъдро, дарба знание, дарба изцелително дар. Дарба говорене на езици, дарба тълкуване на езици, дарба на вършене чудеса, дарба на помагане, но и дарба вяра. Има я там, дарба вяра. И тя е дар от Бога. И затова учениците казват, предай ни вяра. И когато ние не имаме вяра и се колебаеме некъде, Господи, предай ни вяра. И Господ ще ни предаде вяра. Когато се разсипа вярата ни, да викаме и Той е готов да ни предаде вяра. И вижте какво каза на прокажения. Стани и сиди, твоята вяра те изцели. Твоята вяра те изцели, но твоята вяра те изпаси. Вярата ни спасява. Без вяра не е възможно да угодиме на Бога. Невъзможно е да угодиме на Бога без вяра. Защото който идва при Бога, трябва да вярва, че има Бог, който богато възнаграждава ония, които го търсят. И ние сме от тия, които го търсиме. И който го търси, казва, Исус ще го намери, непременно ще го намери. И така, нека да бъдем внимателни, да не служим за съблазън на хората, да не служим за съблазън, особено на малките деца. Да внимаваме, защото те са много внимателни. Ние може да се караме тук двама души и това е това дете да ни слуша и да се съблазни от нашите разправи. И да си кажа, о, какви християни са ти? Там се карат. Какви християни са? Майка ми казва, че не трябва да прощавам, не трябва да си карам, не трябва да повишавам то, но те какво правят? Да внимаваме, да не служим за съблазън. Е, някои хора мислят, че служим за съблазън тогава, когато говорим истината. Не може и тогава. Тогава хората, които не искат да приемат истината, ще им бъде пратен дух на лъжа, за да повярват на лъжата. За да повярват на лъжата. Да се молиме, Господ, да ни предаде вяра. Ето сега е молитвено събрано. Предай ни вяра, Господи. Предай ни вяра за сина ми, за дъщеря ми, за дома ми, че ти ще ги очистиш от тая проказа на алкохол и на цигари, и на наркотици, и на какво са. Това е проказа. И Господ е мощен и силен да ги помилва, да ги очисти и да ги спаси. Ако има, аз идвам направо цело, не носа бележки там за молитвен, за които са ми се обаждали през седмицата. Събота ще ги предложа. Предлагам отново брат Кръсти от Хисара за техните проблеми в Германия. Той има някаква фирма, завършили са обекта, не им плащат, няма пари да плаща на работниците и така, омагьосен кръг. Други наши брати заминаха за Хърватско. Изпълниха обекта, той работодателът прибрал парите, духнал и изчезнал, заминал за някъде и те останаха без пари. Е, такива неща стават. Защо? Не знае. Господ знае. Но в такива моменти ние трябва да се молим и Господ да им помогне. Брат Мирослав също каза, че има проблеми. Той също е в Германия. Къде каза? Не Хамбург, а Штрасбург ли каза. От Берлин е доста голямо разстоянието. И за съжаление, е разочарован от някои наши братя, които там работят, българи, които вместо да му помагат, му пречат, създават му неприятности. И съжалявам, вика, че тия наши братя, мамона ги е вързал здраво и вместо да ни помагат, се чудят как да ни пречат. Да се молим и за Мирослав. Той искаше миналия път да свидетелствам, аз не съм го видял, той седеше там някъде. Трябва да внимавам,
който дига някой ръка, моля ви се, до вас, ако човека дига ръка, обадете се. Обадете се, за да го, да му дадеме думата, да свидетелства. Неговата баба имала проблем, трябвало да извадат едното око. Не знам какво е имало, туморни, ракни, в окото трябвало да се извади. И те са се молили там, църквата, брата, сестри. И отива на операция, но лекарите казват, какъв тумор, нема тумор. Тя не е виждала с това око. Зрението и чезе. Некъв човек също се обади от Плевен, неговия баща си загубил зрението, само че забравих името. Аз съм го записал, да се молим за него. Ако вие имате нужди, които да предложите, предлагайте, да се молим и вярвайте, имайте вяра, че Господ чува и дава отговори и победи, за да може пък от друга страна да прославяме Бог. Кажи, брат Стайко. Ми за моя времени, още е трудопите. Аз мисля, че го казах тук веднъж, за Самуел. И не помните. Той отива на гости при него, която е в Англия, и остава там да работи, и става така, че се струва с една жена, и от нея има дете. Обаче, когато се стане, отива там при нея да се види, да разговаря, се оказва, че тяхният принцип на нея и на нейните близки от семейството е следния. Ако мъжа носи пари в къщи и ако печели, добре. Ако не, това вече не е нужен да. Не и трябва. То не носи пари. И става така, че той се промозва от това, че детето не може да го вижда, детето расте в небеса. Промолва се от това, че когато те са били заедно, тя постъпва така, че винаги да бъде в нейна полза да са нещата. Точно към думата, когато ще не мога да се сетя, но разбързи какво искам да кажа. И крайна сметка това е сега тук в България и беше се облякал от някакви учения за източни религии и едва съм казал там с молитви в цели. Учение, дали сега пак ще се върнали в главата, не знам, но мой брат му жената казва, че бъде ли пролет, той да минава в Родопите и там ще ви нещо открият и какво правят. Даже аз като съм разговарял с него, да ви тя вика, трябва да бъде да види каква природа има в България. Тайко, тия хора венчани ли са? Ами, предполагам, че не са. След като, че не са. Като виждане по това въпрос, предполагам, че не са. Ами той иска да види детето, обаче това дете е родено от блудство и върху това дете тегнат проклети. И това е масово явление в България. Сега на вярващи хора ние през седмица да бехме три сестри там за синовете им. Се молиме, венчани ли са? Не са. Не са. Това е масово явление. Не говоря само за ромите. При ромите това пак да не говорим. Нали, аз бех в Хисара, в една ромска църква, молим ви се, 100 пъти ще ви го повтарам, защото го знам, че това е от Бога. Едно дете се молим, помазани и сила, второ дете, помазани и сила, трето, силата се отдърпва. Четвърто, силата се отдърпва. Петото, има сила и казва, вие сте венчани, да, вие сте венчани, вие ли сте, вие ли сте, вие сте венчани, да. Разбирате ли? Когато не са венчани родителите, децата са под проклятие. Разберете го. Разберете го. Иначе, то е писано там. Иначе децата ви са нечисти. Децата ви са нечисти. Иначе са родени от сега. На времето, нали, беше масово явление, хората не се венчаваха. Само граждански брак сключваха, нали, беше достатъчно. Ама пред Бога не важи граждански брак. Пред Бога важи. Пастира или свещеника пита жената, обещаваш ли пред тия свидетели пред Бога, че ще се грижи за този човек, когато има не и нема не, болести и здраве, обещавам, ангелите слушат и свидетелите слушат. И когато наруши това обещание,
след това тя ще отговаря. Мъжа, обещаваш ли, че ти за тази жена ще се грижиш, когато и опимани, и внемани, в болест, в здраве? Обещавам! И тогава ги събират и ги съединяват и ги благославят. И те са благословени. Не знам, ако при тия венчавки граждански, мисля, че не им говорят такива неща, даже те не смеят да го кажат, да произнесат името Бог. Натурат един подпис там. Подписват се, но за съжаление има хора, които не искат и да се подпишат, защото като се подпишат и ще ли да... После като се развеждат, трябвало да делат имота. Абе, вие къде сте тръгнали да се жените, що мислите да се развеждат? Къде сте тръгнали? Първо мислят да се развеждат за всеки случай и отидат да се женят. Разбирам, Стайко, обаче няма да има резултат. Аз ти казвам, ако те не са венчани, няма да има. Кажи, брат, искаш да кажа. Аз искам да предложа, понеже ви гледам в интернет, така редовно, и никога не предлагат да се молят за Петър Велев, да предложим да се молим и за вас. Не знам дали е редно или не, но никога не са се молили, не са ви предлагали вас. Некой се е писал в интернет да се молите. Да сте жив и здрав, да Господ да ви дава сила, да проповядат още тъмни години. Ами благодаря, благодаря. Ами молете се вие за мене, нали така е писан. Едни за други да се молят. Молете се едни за други да оздравеете. Но аз съм човек вече на възраст, нали, миналия път, кога беше в неделя, нали, аз тук знаете, че съм стоял по 6 часа, не се изморявам. Обаче в събота, миналата събота едва ми издържах. Нали, 3 часа или 4, 5 до 5 бехме, от 2 до 5. И краката ми отдолу тръпнеха. И тук една по една сестрите ми, една ме преварва от тук, една от там, една ме преварва до навънка. Аз едва издържам. И почнах да залитам. И се обаждам там на една стара, тя па ме поканила, че в... било какво беше там. Имен ден, Мария. Не мога да дойда. Ама как? Ама не мога бе, разберете ми, аз съм човек. Ами, то е от това, че е топло, викам. Не от топло, а от егенето, викам. Защото егенето е се понатрупало малко. Не, не, не от егенето, добре. Том не от егенето, молете се за мене, нали, Господ да ме държи. Сега благодаря на Бога, изморих се, защото днеска бех на село цял ден, от шофирам насам дойдох, тук пък съм си заправил да си поднова картата и така, закъснях, бързах да дойда, но като дойде се кача на вона, умората, оп, изчезва. Затова ви казвам. Като имате умора, като имате пред, заставайте на молитва и викайте, Господи помилвай. Молете се, той ще махне, умора ще махне и болка и всичко. Ние сме човеци, подлежими на външните влияния и когато онзи ден ми така и поприлоша малко, каза, че ми е паднало кръвното. Аз по принцип с малко по-високо кръвно, от войник съм си 140 на 80, а сега беше 120 на 60, паднало е и за това. А може би, понеже много се изпотявах цяла седмица, работех, всичко вода тече и съм се обесолил. И вземах си една диня със сол. И дах това от тия мексиканците, ядат всичко със сол. Докторите казват да не се яде сол. А те отреже портокал и го на сол, и отреже лимон сол. Ами стига сол, сол бе, много сол е. Нема проблеми. И като почнах да солат динята и се посъвзех. Обесолили сме се. И не яде докторите, никаква сол. Това е враг номер едно. Ай как никаква, не може без сол. Не може. Трябва да ви кажа... 60 грама на ден. Колко? 60 грама на ден трябва да ядем сол. Така ще
Е, нема да ги мерми се. Ако ти се яде солено, яш солено. Ако не ти се яде, не го яш. Ама не се мачете да ядете безсолно, когато ви се яде сол. Защото самия организъм има един биологически часовник в организъма, който ти подсказва какво да ядеш, какво да не ядеш. Добре, кажи Стайко, не те прекъсвам. Само две думи. Аз съм моля Бог за Духосен Самуел да преживее покаянието. Амин. И жената, която има дете, и тя да го преживее, да се покаяне. Амин. Добре. И тогава вече, ако ще преживеят и двамата покаянието, Бог ще ги насочи вече долу и те сами ще решат да... Ай, ние ще се молиме, Господ, ама ви сега, Самуел. И за детето също. Самуел е внук на пастир, нали? Внук на пастир. Той не знае ли, че трябва да се покая. Сега ми едно писмо получих вчера. Вчера ли го вземах? Вчера. От Горна Оряховица, брат Николай. Неговия син живее с една жена, тя ражда едно дете. Заразва я, тя го заразва. Взима друга и тя ражда дете. И той плаща и на двете сега. Брат Петър, какво да правим? Венчани са, не са венчани. Какво да правим сега с тия хора? Какво да правим? Ще се молиме Бог да ги притисне и да ги докара до покаяние. Да ги докара до покаяние. Когато бехме в Хисара, там стана една възрастна жена от ромите и каза, знаете ли кой е виновен? Тия в народното събрание. Защото се измисли такъв закон. Като се роди детето, мъжа, подписали, не подписали, венчани, не венчани, да вземе издръжката на това дете. А нашите хора, вика, нарочно ме подписват, дават ти пари като такава самотна майка, тя ги дава на мъжа си, той ги пие и това става в семействата, не вика. Защото тие в Народното събрание са го решили така. Самотна майка дава ти пари да си гледа детето. Той не работи, пие от тия пари и така. Така става. Трябва да вземат друго решение. Да се намери бащата и той да си издържа детето. Така че венчан, не венчан, това дете е него. Да го издържа. Добре. Ще се молиме за Самуел Тайко, така да бъде. Да го докосне Господ. Да го докосне и да го докара до покаяние. И за брат Николай от Горна Оряховица. Да докосне сина му. Една жена, втора жена, какво става това? Кажи, брат. Ами, аз искам и се помолим Господ да докосне моята приятелка Милена, защото тя е попаднала там от една сектора, так такива източни философски религии, които съм споделял. И ходят в страна, че там на Беглиташ има едно тракийско светилище. Охо! И се молят там, ще тропата майка, влизат от една тупка, молят се. Аз ходих там при нея сега, лятото. Тя остана да живее в Бургас. И въобще тази секта се опитва да ни раздели въобще там техния гуру, който е. Той се занимава според мен и с магиосничество, защото аз ходих при него. Съжалявам, че ходи и той каза, че може да ми развали някакви магии, да ви направи един дърн такива работи. И въобще като му каза, че съм християнин, така се сопне и аз за това усетих, че този човек не е от Бога и не е въобще не е това, което търся аз като цяло. И това е притеснявам се за нея, защото това си е някаква секта, а тя самата е християнка, кръстена е, даже е кръстница, до сега е била на две момичета кръстница. Не знам, това мисля, че е редно. Обаче се е застъпила от тия езически там религии, източна философия. Медитират като медитират, някакви демони слизали на тях, обаче те добивали сила, убивали ги и ужасна работа. Това е медитирало дяволото. Да. И аз съм закъсвал и сутрин и вечер се моля, знам, че нуждата ми е... А как се казва? Милена Иванова. Не, първото. Милена. Милена. Знам, че нуждата ми не е много голяма, хората имат какви по-големи нужди от моята, но една година сме заедно, обичаме се и... Има някаква тракийска църква, тук в София, на тия братя, какви беха
Гайдарски маймеха. Той да каже, там ги изобличава. И те проповядват, че майката на Исус била говорила на прабългарски език и че едва ли не Исус Христос е прабългарин. И траките, и не знам какво, а какво казва апостол Павел. До Галатяни. Ако някой ви проповядва нещо по-друго от това, което ние ви проповядвахме, дори ангел от небето да слезне и да ви проповядва нещо по-друго, да бъде анатем. Анатем е облъчен за вечността. Така че той е гуру и тия гайдарски и други там, които проповядват тази тракийски религии, горко им, но за съжаление, ето, виждате и какво става. Вярва човек, Милена, ето, ако някой съвлазни, горко му на този гуру. И се отдалечава от мен, аз се усещам, тя просто отвече... Ще се молим и за Милена Господ да ти помогне да се свести, да се опомни, ако върху нея е правено нещо. Некои магии, некакви... Ние сме свидетели за една сестра, беше в дружба, където... Некъв магиосник там и казал, аз ще те омагиосам, ти ще ожени за мене. Той бил на 80 години вече, а тя на 20 и няколко години работи в този дом на културата и се ожена за него. И той наскоро след това премина и му отиваме да се молим за нея. Тя казва, не, не се отказвам от него. И тя наследница на там магиосническите му книги, служила и царе чрез вяра там при книгите. Викам, това тук го очисти и го изсвърли, ако искаш да оздравее. Не, не го пипайте. Какво е правил, не знам. Библията говори, че има магиосни. Съществуват. Съществуват. Когато говорихме там държавна сигурност с Румен Николов, ама вие вярвате ли на магиосница? Бе, ние не вярваме на магиосница, но има магиосница. Той, нали, се смее, че те хората, а, магиосница. Ама има, съществуват, занимават се с магиосница. Е, сега кой каза миналия път? А, тази Вили. Разтурат една къща, бетонирана. И вътре едно яйце, къщата е правена преди 100 години. Намират яйцето, чупат го, то е сурово. Вие разбирате ли какво става? Не се е развалил. Не се е развалил. И целият дом върви наопак и всичко на горската. И вика, аз съм намирал много такива яйца, нали, на село, но не им вервам. От довара ги хвърлям, така ги троша и викам, дяволе, пази си там яйцата. Аз съм и казвал, наредил съм си копички, вада копички да си правя расът, вътре яйце. Два легена сложени един, дигам единия, вътре яйце. С Димчо отиваме на село Пролета и викам, абе, стана ми малко студено, подай ми фанелата, а фанелата ми на кревата. Викам, а какво прави тази фанела на кревата? Той е фанат така, дигна я отдолу яйце. Вътре увито яйце. Носят ги в гробището, седат 48 часа и ги слагат по домовете и кълнат. Нали, да дойдат тия нечисти духове да убият той или оня. Нема да стане. Защо? Защото той, който е в нас, е по-голям от той, който е в тях. Но за съжаление, някои хора се връзват на тая лъжа. Имаме един брат, неговата... Един грубар свидетелстваше, че му искат части от трупове, идват хора и му искат, обаче той ви казва, не дава. Части му искат... Искат, да, искат, но искат да направят на ги. Той ви казва, не го прави. Аз чух по телевизията, ако брат Тово, знаете го, нали, професор, окултист, казва, моля ви се, като намерите магия, не я хвърлите в течаща вода или в огън, защото след това магиосниците страдат. Това го чух с ушите. Се жива. Значи като отива при този там техния гуру, който гурото, да. И той има аура камера, уж мери аурата на хората. Някакъв улет. То сега вече е заборирано, нали? По-технологично. Така... И магиосници са по-технологични.
и ми измери аурата и каза, че аурата ми е съкрушена, пандала ми аурата от всекъде. И вика, направила ти е магия. И аз, понеже баба ми се занимава с магии, и за което наистина се разкарва... Ти се откаиваш, разкаиваш, се отрича се. Отричам се от преповете на дедите ми, но и той каза, ще ти разбуя тази магия, но тя вика, ще се почувства зле. И аз викам, аз не искам тя да се почувства зле. Тя, и да не ми е баба, аз не искам никой човек да се чувства зле. Тя като се отрече, а в Деяния на апостолите е записано, магьосниците донесоха магьосническите си книги и ги изгориха в краката на апостолите. И тия магьосници не са се почувствали зле, те просто са се почувствали добре, защото Господ ги е посетил и ги освободил от греховете. Ама баба ви трябва да каже, отричам се от тия дела. Ама аз по това разбрах, че не е Божи. Ти също го казваш. Господи, обичам баба ми, но се отричам от делата им. И нема никаква сила вече. Нема страшно. Брат Христо, така. Аз се отричам от делата на прав баба ми, като тя е дела. Нека така, магиосница ги бава там селото. Но аз друго, като говорите, това се спомня за едно свидетелство от Германия. Някакъв германски християнин свидетелства, че наследство имал някаква плевня от 300 години, така запомня. Да, ама я е заклел в името на Сатана. И като там търси да има някакъв свитък под покрива, където е подписано с кръв, неговите предци се подписали долу от Сатана да пази тази плевня. По времето на Втората световна война жека нивата минава там. Гръмнат някакви цистерни, горят къща, обаче плевната не гори. Но той, вече като християнин, като се отрича, изгарят, скъсат това нещо, той на това го изгаря. Плевната рука. Обаче той е свободен. Да, има такива случаи. Кажи се. Много ще искам да кажа, да чуят двата сестри, какво ми се случи на мен. Преди 4-5 години работих в един квартал в Атина, при една бабичка. А бабичката, като е умрял дядото и колко години е стоял гроба дядото, събрала му кокалки и ги сложила в гардероба. Кръста, тази чиниките и всичките събрала в гардероба. И аз като започна да чистя нещо, пия кафе или сок, сложих ги на масата и изведнъж изпразва за чаш. Дявол изпи кафето. Да, вярвам ти, вярвам. Плащаше на мен, трябва вика да ми направиш някакви сладки тази вечер, защото ще черпя църквата да аз го павам, запазвам тя. И аз вечерта почнах да му правя сладки, обаче има един процес на дядото и бил едно време бил голям полицай. Обаче не знам какво се е занимавал. Шеф на полиция бил нещо и построява голяма кооперация. Има 12 апартамента, които всичко него е дал под найем. Дава под найем. Да. Нещо... А това къде е? В Италия ли? В Атина е това. Гърция. В Гърция. А, в Гърция. И... В Атина. Портрета му да гледа с така, а ми си едно, че вътре в очите кръв, разбриш ли? И му бажам се по телефона, викам, пристигай веднага, защото тая къща няма да остане изобщо. Нещо става тук в тая къща. Не мога да остане, когато викам нещо ме следи тук. Където минавам се, нещо ме следи. И от тогава това е нещо, което ми запомни. Дух на погод. Мира няма. Не ми остава вечерно време, няма да си представя. Дух, може би от това нещо. Ама ти казали на тая баба да изфърли тия, да ги погребат тия кокали? Казах на господина, махнете ги тези неща от тук, защото викам, това са 12 апартамента, които са дадени в наем. Всичко ще плъзне по другите апартаменти, защото някакви роднини
тяхни роднини, едното момче си на 18 години е полудяло. Друго са от коленети, го болят на 25 години, не може да върви момчето. Много хубаво, много момче. И аз викам, може би от това ни. Ами от това е. Ами Господ е казал да се върне пръста в пръста. Тук също има хора, които кремират своите родини и си държат пепелта в хола или в стаята или спалнята. И почва да им се тропа, почва да ги гази нещо и те мислят, че си е дошъл техния родина. Не си е дошъл техния родина, е дошъл нечист дух. Не внасяйте такива неща в домовете си. За съжаление, аз сестра идваше тук на нашите събрания. Бог и даваше много чудесни, там сядаше отзад. Чудесни пророчества и даваше, директно, в стихотворна форма. Нейната леля почина, кремираха я и праха в апартамент. И от тогава следът ме, Петър Велев ме мрази, Петър Велев ме мрази, а бе, какво ще мраза, бе, нищо не си ми направила, за какво да те мраза? А дявола и казва, той те мрази, не отивай тай да се моли, защото той те мрази. Разбирате ли какво става? Ако има такова нещо, ако няма къде да сложите тая прах, в гроба на дядо, в гроба на баба или некъде в някой да се погребе. Не е за вкъщите, ама то трябва и свещеници, и пастири, и тия там, които служители дори да са атеисти, трябва да предупреждават, ама те не вярват как да предупреждават. Те не вярват. Нали ние сме, аз съм гледал филми такива, че някакъв филм там, напил се някой, взима едно шише и пие шишето, идва сина му и вика, какво пиеш бе? Бе, не знам, вика, някакъв прах тук ви, вика, това е праха, вика, на дядове. Нали, дават пример, че на запад си държат в шишета праха там. Там, пръста, там е, това е, нема, жал, не жал, а това не е, не е. Даже най-големите атеисти казват, изложен на поклонение, какво? Тленните останки. Останки, това не е личността. Личността е душата. Тя отива при Бога или отива в ада, дето минали път четахме за богаташа и бедния Лазар. Сестро, спасявай се. Ходиш ли там да работиш? Не, не, аз веднага напуснах. Напуснах. И тръгнах за България. Добре, бягай, ние се молим и за тебе, Господ да те освободи. Не, скокна в чанта ми. Нещо метичко и от тогава още го чувствам. Сега, когато се движа, значи да ти кажа какво представлява. Нещо като звездичка на небето, кога се явява червена звездичка, да. Това е нещо като зелена звездичка. Минава по край теб. И нещо непрекъсно за ме следи. А това е дух. Сега още го... Днеска ходих така в туалетата, погледнам надолу на плочката и гледам зелена звездичка. Духът е пак при мен. И не мога да седна на това. Ама той те плаши, гони го да се маха и ние се молим и за теб да се маха от тебе. Но ти също, призовавай кръвта на Исус. Кръвта на Исус. Кай е бъл всеки ден, чета се мирния договор всяка вечер. По два пъти някога на приземе го правя. Добре, ще се молим. Ще се молим. Друг има ли някой да предложи нужда, защото вече времето изтече? Стана 8 вече. Стана 8 часа. 8 часа стана. Да, да. Стани 9. Най-важно се моли за спасение на България. Господ сам може да спаси. Еми, Господ да се смири. Не може да се молим, но те да се не карят. Верно е, че при нас не корят християните, както ги корят в Ирак и на други леса, ама пък положението е такова, че като застой какво. Може ли нещо да предложи? Сестра ми казва, са разпространени някакви молитви из православните църкви,
Господи, покажи милост към тия, които не те познават. Наистина това е хубаво да се молим, но ние не можем да... Исус предупреждава, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не повярва, ще бъде осъден. Ние трябва да говорим на този народ, че който не повярва, ще бъде осъден. Който вярва в Сина, има живот вечен. Който не вярва, Божия гняв остава върху него. Това е положението, но ние трябва да го говорим на хората. Божия гняв е върху вас, вие, които не вярвате. И въпреки това ще се молим. Господи, тия, които не те познават, докусни ги, привлечи ги към себе си. Привлечи ги към себе си. Близки, роднини, далечни, дори да са ни врагове, привлечи ги към себе си, защото е страшно човек да си отиде без Бога. Кажи, сестра, веселка. Лед по-студен. Така каза моя ангел. Еми ти се молиш обаче, ако са студени. И после обаче вече нямам сили в повече да ходя. Повече да се дема с повече. Не мога повече да ходя. И друго нещо... Ама не трябваше да го казваш. Да се помолите и моля с брат и сестри за мен да се помолите да намеря квартира. И третото нещо, тези 36 християнски семейства. Жената е християнка и съпруга е християнка. Обаче нещо не могат да намерят общ език. Разделени, карат се, бият се. А защо се карат? Защото жената трябва да се покорява на мъжа. А мъжът трябва да обича жената и няма да има проблем. Как се обича, като тя е белоглава? Добре, айде. Стига толкова, защото времето изтече. Да се изправиме, който може да коленичи, който може прав. Господи, Ти си вездесъщ и чуваш всичко и знаеш всичко. И ние Те молим за всички тия нужди, които ги предложихме. Господи, разгледай ги като устни молитви пред Тебе. Молим и Ти за тази писнена молитва на сестра Мария, развържи, Господи, развържи я и премахни от този демон на поход, който я преследва, след като тя е била в Гърция, в този дом, който оскверне от костите на собственика на тая кооперация. Ти си казал, не внасяйте никаква гнусота в домовете си, а части от човешки тела, това е гнусота пред Тебе. Затова ние Те молим да я развържиш от този демон, да я освободиш и да я придружава дух на святост, дух на любов, дух на себе обуздани, дух на мъдрост. Развържи и освободи я, Господи. Молиме Те, смили се и за тази душа, Милена. Тя е Твое чадо, тя е кръстена, новородена. Господи, но някакъв гуру и е замотал ума. И ето ние четем Божието Слово за блудния син, който се е свестил, опомни се. Направи така и че и тя да се свести, да се опомни и да се върне при своя съпруг. Да се върне оттам, да се върне в Твоята кошара, да се върне в църквата Ти, Господи. Моля Те, Господи, помилвай я. А такива гуровци ги измети от България, Господи. Опази България от лъжи учители. Затвори, брат, границите на България, небето над България затвори за такива.
лъжи учители, които обмамят хората. Ето има и такава някаква, която мами жените по 50-те църкви да напускат мъжете си и да тичат при нея като някаква велика пророчница, а разбива семейства. Молиме те за тая жена да изобличиш, да разкриеш всичките нечестиви дела. И тия сестри от църква да се върнат при мъжете си, да се върнат при децата си. Господи, молиме те и за племенника на брат Стайко. Смили се за това момче. Помилвай го, Господи. Разбържи го и освободи го от блуднически демони и бесове. Разбържи го и освободи го, защото се е оплел, като не се е узаконил, като не се е венчал за съпругата си. Господи, освободи го от блуднически и прелюбодейни духове. Смили се за него, Господи, ето, дядо му беше пастир. Проповядваше дълги години и във Варна, и в София. Ние те молиме, Господи, чуй молитвите на църквата и върни неговия внук в кошарата си. Помогни му да се свести и да се опомни. Господи, молиме ти за нашата страна България. Благодариме ти, че спряха наводненията, спряха градушките. Благодариме ти, Господи. Ето, чухме, че в един ден е било предложено по цяла България, по църквите на 15 август, да се молят хората за спасение на България, за освобождение от градушки и от наводнения. И ти чу молитвите на този народ. Ние сега те молим и за покаяние на този народ. Доведи този народ до спасително покаяние. Смили се за този народ, Господи. Молим ти за Румяна. Молим ти за Тервел. Развържи ги, освободи ги от тия бесове, които ги измъчват. Мир дай в душите ни, мир дай в домовете ни, мир дай в страната ни. Господи на силите, молим ти за мир в Израел, мир в Йерусалим, мир в Газа, мир в Украина. Молим ти за мир в Киев, мир в Москва, мир, Господи, дай между тия народи, да не се избивате ни другите събратя. Господи, мир в София, мир в България. Алелуя, слава да бъде името ти. Сега мини от глава на глава, от сърце на сърце, души святи и със силата ни царението. В Исус Христовото име и очисти ни от всеки грех, и изцери ни от всяка болка, и изцери ни от всяка немощ. Немощни духове, напуснете сърцата ни, напуснете телата ни, напуснете костите ни. Изцерявай, премахай, Господи, болки в ставите и костите, изцерявай бели дробове, черни дробове, стопявай туморни образования, изцерявай генитали, изцерявай кожни заболявания, изцерявай стомаси, панкреаси, жлъчки, изцерявай, премахвай язви, гастрити, колити, изцерявай, Господи, генитали, изцерявай, Господи, от психични заболявания, изцерявай от депресии. Молим те за тия мъже, Николай, другия Николай, освободи ги от депресията. Молим те за Николай на Лиляна, изцери коляното му. Изцери коляното му и разреши финансовите им проблеми. Молим те за Розалия и за нейната дъщеря Кристина. Развържи ги, освободи ги от бесовете. Мир и радост дай в сърцата им. Господи на силите, помилвай ни. В Твоите ръце се оставаме, Владико, святи и праведни. Алилуя, слава да бъде името Ти. Нека Твоя дух да премине от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни. И да ни изпълни с силата си. Изпълни ни с силата си, души святи. Слава да бъде името Ти. Благослови домовете ни. Благослови роднините ни. Молим те за нашите родове. Привличай ги към себе си. Дай спасително покаяние на бабата, на нашия брат да се покае за магиите си и магиосничествата си. Молим ти за брат Николай от Горна Оряховица, укрепи здравето и силите му след операцията. Смили се, Господи, за сина му. Вразуми го.
Развържи го! Помогни му да се узакони и да се определи за една от тия две жени, защото е срам и позор да води две жени. Господи, смили се за него! Слава да бъде името ти! Благодарим и ти! Господи, разреши проблемите на брат Христо! Господи, пази това събрание! Помогни ни и на нас, и на мен, и на всички ония, които се качват на този авон. Да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, но да държиме чистото и пълно Христово Евангелие. Това да четем, това да говорим, това да следваме. Господи, благодарим и ти, в Твоите ръце се оставяме. Слава, чест и поклон на името ти. Амин. Добре, може да си. Да? Кажете, да. Елате напред. Ако искате, елате. Кажи, брат. Добре дошъл. Слава Богу. Аз съм Бетошко от Селановци. Аз чувам. Съм. Презвитер съм поставен от 30 години насам. От 30 години. И съм от... Говори по-високо. По-високо, че се чува. Имаме микрофон. Се познавам, а записвам. Така, слава да бъде, брати и сестри, на всички ни днес, които тук сме дошли на това богослужение, нека Господ да ви даде сили и дух, правда и наистина. Защото казва Словото Божие, всеки, който се кланя на всеко едно место с дух и истина, Господ винаги там праща неговото докосване, да го подкрепи, да му даде вера, да му затвърди верата, която е в него. И затова ние казваме така, този човек, който иска да бъде Божи служител, нека да си дигне кръста и да си изработва спасението със страх и трепет, за да може да се отрази там, дето отиват тие нашите прошения. Ние искаме от Господа да ни помога, да ни лекува, да ни... каквото ние пожелаем, и ако сме болни, Бог да ни докосва, да ни изцелява. Но Господ казва и Исус казва, твоята вера те изцели. Както рече и на Лазара. Той много думи не продума, а рече, стани и излез от гроба. И той излезе. Ето това е истината на нашата вера. Като ние трябва да веруваме и трябва да изпълняваме Словото Божие. Така от нашата борба, която ние се бориме чрез верата в Господа, ние се бориме, та Бог да ни докосне и Бог да ни дигне от леглото. Бог да ни избави от некъде, което сме се заблудили подадени лукавски сили. Те сега владеят много, но ние трябва да знаем, че ние имаме Святия Дух в нас. Ти казваме в името на Святия Дух. Дух нечист, излез и напусни. Така каза Исус на дяволските духове, когато той пусни 40 дена и накрая дойде дявол да го изкушава, да му предложи царството земно в неговите ръце да владе. Той казва, мани са сатана, мани са има напусни. Ето тук ние трябва да проявяваме твърдост. Да се бориме с тия духове нечисти, с тия демони, с тия владения от такиви слои човешки, които си предават за пари, за печалби, да използват такиви душички, малко така наивни. Един и ширен там, така това ще ни кажа, това, търче, дай 20 лева. И този човек няма да вземе тия пари. И страдат много такива, като това брат тук с неговото, дето го каза така, страдание, неговата приятелка. Но
трябва да се моли. Господи, ти ме избави там, ти ме извади и запратира този дух да не идва при мене и в моето семейство. Тук трябва да има борба. Защото той, който стои и се боги с дух и истина пред Бога, Бог го докосва. Бог вижда неговото желание, че той трябва да бъде спасен, да бъде спасена душата му. За да може Бог да се прослави. Той затова не е избрал нас да служи на неговото дело. Да одиме и да проповедваме Божията истина. Защото другото всичко е останало човешко. Апостол Павел му говори Бог. Каквото си говорил в Ерусалим, това ще говориш и в Рим. Не може ние да проповедваме едно, а да проповедвам друго. Защото това дело Божие тук с 78 години. 78. А, така. Да, църква е била Божия. Това народ тук идваше, аз знам брат Деян, знам брат Томето, знам брат Спас. Но най-много знам баба Странада, която беше една светия тук в тази църква. А то Божия народ тук, който преминаваше през тази църква и се ранеше с духовна храна. Ние верващите трябва да се раним с духовна храна. Трябва да предоставяме нашите неща пред Бога. Господи, ето алтара, ти си всичко за мене, Господи, помогни ми. Ние да дигаме ръце и Господ ще ни докосва. Защото ние реализираме веднага нашата вера да действа. Ние може да си веруваме така и да си седим, да си пасуваме. А верата трябва да се приближаваш към Господа. Бог да се докосне, Бог да потреби. Или ако си боле, Бог да те изцели. Аз съм изцелен от рак. Ми е правена операция. Искам да прослава Господа. И съм отишъл на призоната маса в Мездра. И застана така. Съм деков от рейте и оставих само някой така, ако няма се връча. Искам да ви кажа нещо на екипа, който ще ме оперира. Рекла съм вярващ човек и умолявам Бога да ви благослови в това дело, което вие ще го извършите на мене, защото Господ ви е поставил да изцелявате този народ. Той ви е благословил. И легна на масата. Всичко мина, братя и сестри, благополучно. И ние от радостта, която ги получим от Бога, изпехме една песен, в която излезах от операцията, 2-3 дена мина. Спасе като чарводини на зелени пасища. О Исусе, о Исусе! Това нещо така промина в коридора и предава стаята и събра десетина човека, вярващи и неверни, да слушат какво става тук в тази болница. Реко, Бог действа и тук, защото има кой да започне неговото явяване. За така, брати и сестри, няма да ви забавам много, защото така ни казваше един брат. Брат, от Етрополе, брат, той си заминал на Кьото. Няма да се срамувате, когато се молите, няма да се притеснявате, защото дявола пристъпва и дебни момент да може нещо да го и той да те притесни и ти да се отклониш малко от твоето желание, твоята вера да викаш към Бога. Аз ще заставате с широко гърло, отворен глас, свободен глас. Ти няма какво да питаш, защото ти си с Бога, а не си с другите духове, да се смущаваш и да се плахуваш. Е така, затова исках да кажа тия думи, че така почнава брата да има такива неща за хора, които ги пленяват, уния секти, уния сектантски организации,
да се отклоняват и да застанат пред Бога за молитва и да постат. Ще приложи пост 2 дена, 3 дена. И той понеже се раздава, каквото Бог Исус показа, когато почти 40 дена, за да може Бог да му даде тия неща и ние да видим какво прави Исус и за да правим и ние след Него, да вървим по Неговия път, който път ни води за спасението на нашите души. Защото много или малко, все някой ще замине по-напред от другия. Но да тръгнем за къде сме тръгнали, там да стигнем и да бъдем добре дошли и като гостене на небето. Слава да бъдем Господ, Боже, Боже, Боже. А, тия очила са ваши, сигурно. Да, да, очила. Да, моите очила. Да, ще изправим и го завършим с... Видение. А, видение. Има видение, внимай. За Милена. Ни плеща такива. За Милена има клещи за вадене на пирони. Пироните са клетви и магиосничества. Трябва да се е това, което и братът каза, после молитва и да се гони това магиоснически дух. Ние ще се помолим се. За пламеника на брат Сайко. Неква гръблива птица, виждам долу така ногтите и нагоре като орел, нека в подсалата, така се види. Ами това е гръбливите, ти си знаеш, това в Библията са символ на бесовете и на демони. Когато му каза за мир там Израел, Ерусалим, благодаря голяма. Да, трябва да се молим. Ние напоследък не се молим за мир в Израел. Говориме какво станало там, какво, колко загинали. Мир, молете се за мир в Израел. Когато спомена обаче Русия, Украина, тъмно небе. Образа се сее там. Едни срещу други се сее образа. Ето, даже наши хора сега пресеждат. Отива в един дом. Брат Петре, знаеш ли, че в Украина, вика, украинците са разпънали едно 3-годишно дете на кръст. Вика, абе, това не е верно, бе. Кой ми каза? Ама нема, казаха по телевизия. Отиват журналисти в този град, не помня кой е, Славянск, от Европа, питат там хората, че поха, глупости, нема такова нещо. Вие разбирате ли какво става? Все се омраза, нали, при украинците омраза срещу руснаци, при руснаците омраза срещу украинците. Кой го прави това? Кой, Бог ли? Нашия Бог. Сатана го прави. И ние не трябва християните да участваме в тия глупости. Обичам руснаците, обичам украинците, обичам американците, обичам германците, обичам израелците, обичам и арабите. Аз съм бил и при арабите. Те са човеци като нас. Ние не можем да мразиме и сега ни настройват срещу руснаците тук или срещу украинци. Не се настройват. Не се настройте. В Украина има наши братя, сестри, светци, които са умрели за Христа. В Русия има хиляди умрели заради Господ Исус Христос. Не може да мразиме никого. Но си се е такава омраза, това не е от Бога. Това не е, това е от лукавия. Но тъмнина, ето, тъмнината означава омраза. Който мрази брат си в тъмнина, не знае къде ходи, защото тъмнината е заслепила очите. Любовта е тая, която ще докара. Така, имаш и други. И кога се молиш за здраве, просто почувствах как протежа. Помазание. Нали, аз се молих ти от немощни духове, много хора се оплакват от немощни. Кажи, Панчо. Така. За сестра Мария, тази, която била да. В Гърция, значи виждам едно плюшено мече без очи. Имаше ли по-равно някакво такова, за някакво мече, мече плюшено? Плюшено мече. В твоя дом играчка. Има ли такава Сиво. Играчка, плюшено мече? Вътре в това мече може да е сложено нещо, някаква нечистота. Разбираш ли, огледай се. Бях напусах и на къщата там, не знам дали има.
Ама може да има. Вижте сега да ви кажа един пример. Закъсняваме много. На един наш брат пастир, детето му се разболя, не може да ходи и отидах от мола си за това дете, Господи, каква е причината? И виждам едно слонче и ги питам, има ли такова слонче тук? Има. Донеса го, разрежете го. Разресоха вътре марсоти, боклуци. Кой даде това слонче на детето? Ами стринка му. Стринка му го подари. Разбирате ли какво става? Отивам в Пловдив. Психично натоварена една сестра, тормози някакъв дух. Моли ми се един кожух. Кожуха в Подгава, нещо работено там. Има ли дъщеря ви такъв кожух? Има, донеси го, дай да го иди. Отвори го, викам, виж тук какво е правено. Не е шито като на машина, а е шито и разкъсай го. Виде вътре, набутани разни боклуци. Занимават се с тия неща, бъдете внимателни. Но като се каже плюшено миче, намери го и го пърни в огъня или в реката. По-натам. Така. За племеника на брат Тайко. Тайко. Значи виждам племеника на брат Тайко. Да. Значи виждам един тесен канал, в който са сложени тръби. Продължавай да се молиш. Има канализация към него да потече жива вода. За Румяна. Той беше известно време през зимата при братите, а до това е втория сестра. Продължавай да се молиш. Добре. За Румяна и за Тервиот го казах на... Те си отидат, да. Виждам двама танцори, момче и момиче играят танц. За немощния дух и въобще за немощните духове се води война. Една катюша стреля с снаряди. Явно Сатана иска да ги изисква. Да ни изпълни с сила Господ, значи компоти от по-големи към по-малки буркани, наредени така на една колона. Е така както да, е, от по-големи към по-малки буркани, с компоти, обърнати обаче с капачките надолу. Да ни изпълни Господ. Защото капачката е по-стабилна. Не знам, някаква храна е това. Той е храна, ама сме се запечатали. Запечатали сме се за Святия Дух и не го пускам. Разбирате, ние сме станали като буркани, консервирани. Консервирани църкви. Запечатали църкви и трябва да се отворим. Ела, Душе Святи, ела, Господи, изпълни ме, плес дома ми, плес... А Той иска, Той иска да действа, ама ние като сме запечатали сърцата си, как да стане? Ще стане като четеме Словото, почти не го четеме. Напълниха тук книги, които са съмнителни. Идват от запад, от изток, което е съмнително и го внасяте в домовете си да видите какво пише. А тая книга стои там в прах и не се чете. Четете, четете това Слово Божие. Ще видите как нещата се... Ние, нали, предложихме на Нова година. Искате ли да почнеме да четеме по 100 страници на месец и за една година ще прочетеме Библия? Само 4-5 души от 50 се обади. Само 4-5 души. Защо не искате? На месец 100 страници. На ден от 2-3 страници. Некой път може да прочетете 20 страници. 20 или 30. Они обаче сестри и братя, които започнаха да четат, обаждат ми се по телефона, питат ме, говорим си за Словото Божие и ги виждам как се променят. Защо? Защото това Слово има дух и живот. Него има дух и живот. Ние сме го служили на масата и четеме човешки философии. И даже сутринта в неделя обаждат се там, нали, има благовестие, нещо, някакви жени. А, да не се чете Библията, Библията не може всеки да я чете, тя трябва да се тълкува. Така ли? Така ли казва Господ? Така ли?
Приемете Словото ми. Който го приеме, който го повярва, как да повярваме, без да се чете. Нали казва апостол Павел, вярата идва от слушане. Слушането от Божието Слово. Нема да стане без Божието Слово. Нема да стане. Затова ви призовавам. Затворете телевизорите, компютрите, вечерно време или сутрин, когато дайте Божието Богу. Ние говориме по, нали, по църквите се говори, давайте десятите си, давайте, аз ви казвам, десятите си, те са от Стария Завет. Дайте десятък, 10% от времето си, от 24 часа, 2 часа и 40 минути дайте за Бога. Дайте 2 часа и 40 минути за четене слово, за молитва, за вършене и ще видим дали ще бъдем същите християни. Да се изправим и да завършим. Господи, Отче Святи и Правени, желаеме да Ти се помолим и с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщи, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници и не ни въвеждай в изкушения, но избави ни от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквите ни, с църквата на Господ Исус Христос на това място, с църквата му в целия свят, от сега и до века. Амин. Даря. Заря. Фейерверки, ракети. Вярвайте, славете Бога. Господ с нас. Виждане.